Защо убедиш? Аз знам, че лайк за ногти. Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще отваряме следващата мистериозна кутия и по-специфично кутията от Peek & Dazzle. Преди да я отворим, разбира се, искам да ви благодаря на всички от вас, които ми препоръчвахте сайтове, Facebook страници, Instagram страници, които предлагат мистериозни кутии, било то бюти или фешън, т.е. такива с дрехи или с козметика. Само че всичките изключително много наподобяваха My Mystery Box България. Предполагам, че повече са фалшиви и си предлагат китайските AliExpress стоки. А мен ми се искаше да пробвам нещо различно. Може би след време мога да си дам парите на вятъра за някоя Lucky Box или там както се казва. Но една от вашите препоръки хвана окото ми, а именно сайта на Peek & Dazzle и тяхната абонаментна мистериозна кутия, която всъщност имате опция дали да е мистериозна или не, но за това само след малко. Не съм отворила кутията все още, никаква идея си нямам какво има вътре, но искам просто да ви споделя колко съм впечатлена от самия им сайт, който няма абсолютно нищо общо с псевдо Mystery Box България сайт, Facebook страница. Още когато влязох в сайта ми направи впечатление, че той е супер изчистен и модерен, професионално изглежда, вдъхна ми доверие. Обикновено, когато си пазарувам онлайн, обичам да гледам дизайн на сайта, не само защото съм учила такова нещо, ами защото колкото по-изчистен и колкото по-пълен с информация е сайта, толкова по-голямо доверие мога да имам на марката. Разбира се, винаги обичам да гледам дали имат социални мрежи и по-специфично това, което обичам да правя е да видя дали продуктите им са тагвани от съществуващи хора в интернет, т.е. потребители, които са доволни и са си купили продукти, дали са публикували снимки в Instagram, в Facebook, дали са писали ревюта за тях. В случая имаше много ревюта, много снимки и то положителни. Така че, освен начина, по който изглеждаше сайта и всички тези ревюта и доказателства, че продуктите са реални и че има доволни наистина съществуващи клиенти, ме накараха да се поразровя още повече в сайта и разбира се да поръчам кутия. В сайта намерих много полезна информация и едно интересно интервю, в което също се обясняват доста по-подробно аспектите на бизнеса и идеята зад Peek & Dazzle. Ще оставя линк към сайта и ще оставя по-специфично линк към интервюто за тези от вас, които имат интерес да го прочитат. Също така разбрах, че Peek & Dazzle са печелили награда и по-специфично Pure Beauty Award в Лондон през 2015, което е голям плюс. До тук много обещаващи неща. Вече бях убедена и реших, че е време да поръчам кутията, като Peek & Dazzle предлагат 3 различни варианта кутии. Кутията Sleek Pix, която е икономичната кутия, цената е 35 лева на месец, ако се абонирате за 6 месеца напред. Следващата е Dazzling Pix, което е изисканата кутия и цената е 70 лева на месец. И разбира се Premium Pix, което е луксозната кутия, 100 лева, ако се абонирате за 6 месеца напред. Аз разбира се реших да избера именно Premium Pix, луксозната кутия, ако ще поръчваме и ако ще видим какво предлагат Peek & Dazzle, е хубаво да видим и разбира се ултимативната им кутия. Всъщност се абонирах за 3 месеца, но за това малко по-нататък. Реших да си поръчам направо кутията, тъй като в My Mystery Box и в другите такива сайтове просто избираш продукти и го поръчваш, но не. Хората от Peek & Dazzle са се погрижили изключително професионално, целият процес да е много интерактивен и интересен и започнаха да ми вдъхват все повече и повече доверие, затова благодаря ви на всички, които ми ги препоръчаха. Боже, толкова съм доволна преди да съм отворила кутията. Можете ли си представя? Както и да разбрах, че не мога да поръчам преди да съм се регистрирала. Регистрацията беше изключително лесна и след като се регистрирам, трябва да попълня своят профил за красота, като това беше най-интересната и най-готината част. Много се радвам, точно така работят нещата в чужбина, т.е. всички тези абонаментни мистери кутии в чужбина работят на принципа на първоначална анкета, т.е. опознават клиента предварително, какви цветове, нюанси, да кажем грим харесват, какви аромати предпочитат, дори преглеждат профилите им в социалните мрежи, за да се снабдят с все повече и повече информация за тях. Така че направих теста, който беше изключително детайлен и много полезен. Още докато попълвах този профил за красота, започнах да се вълнувам за всички неща, които евентуално ще има в кутията и просто се радвах, че е толкова готино измислено. След това ми беше дадена възможност да се запозная не само с някои от марките и да прочета малко повече за всяка една от тях, като между другото 90% от марките, които предлагат, не са достъпни в България, което според мен е изключително хубаво. Защо ми е да инвестирам в абонаментна кутия, т.е. някой да пазарува вместо мен, ако нещата са неща, които могат да вляза и да си взема във всяка една другерия. Затова тук имат голям плюс от мен. Повечето от марките си признавам, че
никога не съм ги чувала, затова и ще оставя полезни линкове в описанието, тъй като аз не съм запозната с тях и не мога да ви дам качествена, полезна и достоверна информация. Но да, след това си избрах абонаментния план, който в моят случай е 3-месечен за луксозната кутия, така че ще направим още поне 2 видеа, свързани с кутиите. И всъщност разбрах, че мога да отида в онлайн магазинът им и да избера продуктите сама, т.е. имах избора да отворя персонализирания шоп магазин, където мога да разглеждам всички продукти и да си ги добавя в кутията, но разбира се, за да е възможно най-интересно това видео и за да си доставя и тази тръпка и готино чувство на това да съм изненадана, което знаете, че ми е много любимо, на кой не му е, реших да се доверя изцяло на хората от Peek & Dazzle и да им позволят те да ми изберат продуктите, които аз имам тук пред мен в ето тази кутия. Тя изглежда ето така. Нищо общо с Mystery Box, който просто беше един кафяв кашон. Просто ми доставя огромно удоволствие, дори държейки кутията, защото знаете, правила съм едно видео за поднасяне на подарък, как да направим перфектен подарък и многократно съм казала, че според мен презентацията на даден продукт, подарък, каквото и да е било, е изключително важно, поне за мен. Това е един вид почерк на човека или на компанията, които поднасят нещата към вас, един вид внимание и за мен тази кутия и тази опаковка крещи професионализъм, докато My Mystery Box просто крещеше: какво правите, хора? Както и да е, вече не мога да говоря, тази кутия е в мен вече повече от няколко дни и не знам как не съм се сдържала да не я отворя, затова това чувство е върховно. Вътре сме. Между другото, преди да отворя, логото е също много готино, слогана е много готин: We Pick You Dazzle. Оттам идва Peek & Dazzle. Не знам как да ви показвам същевременно, докато го правя. Тук имаме това още кутия. О! Чакайте малко се обърквам. Много ми харесва такива кутии. Аз по принцип си ги ползвам, например, в една такава кутия всъщност ми лаковица за ногти, така че практично, освен че е красиво. Имаме втора кутия. То не е кутия, така се отваря. Това мирише прекрасно. Не знам какво мирише, вътре обаче мирише чудотворно. Имаме листче на... така като много се вълнувам. Имаме листче Peek & Dazzle, We Pick You Dazzle. От парфюм до коректор намираме продукти за всеки клиент, всеки месец, от портфолио, от 40 марки и над 450 продукта. Спести време, спести пари. Ще се опитам, между другото, да издействам някакъв вид отстъпка, да се свържа с хората от Peek & Dazzle и да ви уредя отстъпка на вас. Ще видим, нищо не обещавам. 1, 2, 3. Вау, тук има толкова много работи. Не знам откъде започна. Чакайте, много се вълнувам и не мога да показвам и да говоря едновременно. Ето така изглежда съдържанието на кутията и не знам откъде да започнем. Така, първото нещо, което имаме е на марката Made's Recipes. Не произнасям марките правилно със сигурност. За първи път се натъквам на тях, затова ще си го спестим това. Sugar Spicy Sensation Scrub. Това е скраб за тяло. Да. Тези, които ме гледат от доста време, знаете, че аз обожавам скрабове за тяло. Няма на български, има на английски описание. Made in the Netherlands. Холандия. Нямаме Джинджонг, Чинг, Понг, Б. Това мирише божествено. Да. Нямам търпение да го попробвам. Между другото, тъй като съм се абонирала за юни месец и за юли месец да получа кутия, мисля да направя, кажете, ако искате да направя такива видеа, да отворим и следващата и последващата кутия пред камера, но също така продуктите, които сега тук не искам да ги гледам, продуктите, които получа сега, да ги тествам и при следващото видео и така и последващото да ви кажа какви са впечатленията ми след ползване, определен период от време. Този скраб мирише върховно и е в доста хубава разфасовка. Това не са 250 грама, това не са тестери. Не получавате продукт, който е в изключително малко количество или тестер. Това си е най-вероятно пълния размер на продукта. Чудесно. Имаме... Какво е това? Календарчета! Като видя такива малки календарчета, се сещам за майка ми, която има винаги в чаната календарчета. Не знам защо, мамо, 21 век сме. Има телефони, на телефона имаш календар. Имаме още едно листченце за някакъв парфюм, трусарди. Имаме, не мога, много се вълнувам. Имаме това, какво ще да е? MDS. Hair Care. Това е нещо за коса. Отново е в Холандия направено. Това най-вероятно е нещо, като стилизираш гел. Не знам, аз ползвам от време на време, когато си накъдра косата. Стилизираш гел. Ще видим, това е нещо, което нямам търпение да пробвам. Отново марката не ми е позната. О да, какво е това? Вижте колко е красиво. Не знам дали може да видите. Ще ви показвам упаковката. Това е уникално. Неолакър.
Лак за ногти. Да. Роттердам, Нидерланд, значи холандска марка отново. О, вижте, опаковката е така се едно на Тублерон опаковките. Сещате ли се? Много готина опаковка. Това имам предвид, когато казвам да са готини опаковките. Когато просто някой го е супер грижа за нещо, което прави, т.е. обича това, което прави и го прави с желание, се вижда старанието и в най-малкия детайл. Тази марка Tease, или както се произнася, погледнете начинът, по който са опаковали просто лак за ногти. Браво! Candy Buzz е цвета. Нека видим. Вау! Ето така изглежда лака за ногти. Мен прилича на червило или не знам нещо супер луксозно, което не трябва да е в моите ръце. О, защо убедиш? Аз знам, че е лак за ногти. Цвета обаче е супер красив, такова класическо червено. До тук съм впечатлена от продуктите. Не съм изобщо запозната с тази марка, а трябва. Това имам предвид, когато казвам, че е хубаво да тествам продуктите и след това да изразя мнение. Може би в следващото видео ще съм пробвала поне веднъж този лак, ще ви кажа дали е издръжлив, дали бързо съхне и така нататък. Приключих с първата секция от продуктите, така че преминаваме на там. О, това са... Добре, спокойно, Тонета, спокойно, дишай. Сали Хенсън, ако не знаете, е много хубава марка, които предлагат лакове за ногти и продукти за грижа за ногтите. Специално този продукт е Growth Treatment, т.е. за растеж на ногтите. Аз имам два продукта на Сали Хенсън, които всъщност са за поддържане на кожичките около ногтите и другите са за отдебеляване и заздравяване на ногтите и съм изключително доволна от тях. Цената им обаче никак не е малка, затова когато си ги поръчвах, не помня и аз вече откъде, малко бях дали си заслужава, но бях чела изключително добри ревюта за тази марка и наистина едни от любимите ми продукти за ногти. Първата позната марка и затова така се вълнувам. Това са шоколадчета! Ох, изпуснах едното. О, това е толкова сладко! За това говоря, хора. Такива манички детайли са супер сладурски. Ще капнем един шоколад. Така като са опаковани ми напомнят на шоколадите, които раздават в самолета. България е по-специфично. Продължаваме натам. Също нещо е на марката Cougar. За първи път чувам за нея. Доста интересна опаковка. Най-вероятно е нещо свързано с устни. Perfect Pout, то си пише отпред. Volume and Shape Definition. Това е като за отдебеляване на устните, като тези гланцове. Виж, много специфично. Май сложих в повече. Нали знаете колко много обичам това чувството нещо да ви гаделичка. Трябва да видим обаче дали има ефект и какъв ефект. И това ще бъде подложено на тест. Чакайте да си хапна малко шоколад. В момента съм в рая. Имам такова щипкащо на устните, ям шоколад и съм заобиклена с готини продукти просто. Имаме червило ли това? На марката Copines, Париж, Made in Spain, направено в Испания. Никъде не видяхме чинг-чонг, хора, само забележете, заслужава си 100 лева до тук. Това е Star Powder Roll-On. Да! Това са такива сенки, нали? Да. Много съм. Виждате ли този блясък? Мама имаше такива сенки, когато бях малка и много си играх с тях и ни сребърни. Това е уникално! Между другото, от много време съм виждала такива сенки под формата на ролон. Тук виждам пред последните два продукта. Ще ви покажа, остава едно нещо голямо, което го остава за финал. И две нещица, които отново са на тази готината марка Tease, на която беше лака за ногти. Moisturizing Ready to Wear Lipstick. Червилце! Цвят капучино. Точно така. Чакайте сега. Каква е тази опаковка? Вижте как е опаковано червилото. Това е много готино. Това е супер сладурско. Да, колко меко и красиво. Личи си като пипам продуктите, дори опаковките им колко са изпипани до последния детайл нещата. Така трябва да се работи. Точно така. И последният продукт от тази марка Spectrum of Stars. Eyeshadow. Още сенки за очи. Но не мога да отворя. Вижте това като на Toblerone. Няма как да го отворя. Опаковката е толкова красива. Как да стане? Няма как да стане. Това е като марсианско чиния. Кораб. Марсиански кораб. Iconic Rose. Розовичко. Не, лилавко. Много красиво и блести. Как обичам да блести. Вече не остана място на ръката ми, но това блести супер хубаво. Като видя това се сещам просто за еднорози. Някакво между лилаво, между розово, между синьо. Но и опаковката е зверска, просто страхотна. И последно имаме Fragrance Shot парфюмче. Beacon Dazzle. Те имат ли парфюм? Чакайте да проверя. Не мисля, че имат парфюм. Да, The Fragrance Shot е уникална концепция на Beacon Dazzle. Количеството е 130 впръсквания, а парфюмите в шошото са оригинални. Значи оригинални парфюми, но на по-евтина цена. Хората за тази идея сигурно не са българи, защото в България няма как някой да ти даде нещо хубаво и то така за по-малко пари. Просто къде се среща това? Ето тук имаме Shot, Fragrance Shot парфюмчето. Да. Тъпа съм. Това е много готино. Това беше божествено. Това ме мирише много познато.
О, нали знаете, което нещо ви мириши супер познато и не може да сетите откъде ви е познато? Някой човек, който познавам, има този парфюм. Ама някой много близък човек, разбирате ли? Не просто е така съм го срещнал по улиците. О, имам нужда от малко шоколада. Чакайте да приберя колко продукти... О, да приберем парфюмчето. Парфюм. Скраб за тяло, мус гел за коса, Сали Хенсън за растеж на ногтите 4, сенки за очи 5, лак за ногти 6, червил 7, сенки за очи 8, такова за устните 9. 9 продукта, хора, изобщо не е малко. Де факто в сайта пише, че във всяка кутия има не по-малко от 4 до 5 продукта, т.е. във всяка кутия гаранция имате минимум 4 или 5 продукта. 9 продукта за 100 лева, това се пада грубо по 10 лева на продукт, което е нищо. Вече няма търпение за следващата кутия. Това си заслужава, дори да не е, нали, най-скъпата кутия, ако нямате възможност 100 лева, нали, на месец. Но аз така или иначе давам сумати пари за козметика, защо не да е нещо, което не мога сама да намеря. Това е суперско. Суперско е това. Може би следващия месец. Да, напишете ми долу в коментарите, разбира се, дали искате да видите следващата такава кутия за юни и за юли и дали искате отново да оставим на хората от Peek & Dazzle да изберат продуктите за мен или този път аз да отида и да пробваме техния онлайн шоп магазин и да си изберем ние продуктите. Аз съм изумена не само от сайта, презентацията, начина по който всичко е измислено и работи, как са презентирани нещата, малките шоколадчета, всичко, кутията, доставката беше много бърза, опциите, които са ви предоставени, разнообразието от продукти и марки. Няма място за сравнение с простоти като Mystery Box. Наистина съм безмолвна. О, навсякъде ме личи на този готин парфюм. Ям страхотен шоколад. Просто не знам. Аз съм в рая на земята. Ако видеото ви е харесало, харесайте го, коментирайте под него. Ако не ме следите в социалните мрежи, последвайте ме. Линк има в описанието на видеото, както и на канала ми. И ако все още не сте се абонирали за канала ми, абонирайте се. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро! I just had to say goodbye, low, low.